умреш. Отвътре чуваш врява, писъци и изстрели. Помогни на хората в беда и защити себе си. Стартова позиция. Стартовата позиция се лице към мишените. Обстрелваш двете зони с мишени, които са в условие Indy Open, т.е. нямаш преграда. Условието е да стреляш от близка към далечна мишена. Като преди това буташ варели. Т.е. ако решаваш, че ще тръгнеш на лявата страна, буташ варела и започваш да обстрелваш мишените. Най-близки двете. Те са горнало на една линия и са с еднакъв приоритет. Дали ще почнеш от лявата и дясната, няма никакъв. Следващите мишени. Зад левия ног. Стрелям лявата и накрая друга. Тук, по същия начин, тук ще трябва да презаредиш. Тоест презареждане се случва в движение. Движение, да, както ти е удобно. Може да спреш и да време в движение. Когато сменям пълнителя, трябва да го пребера обратно. Не, той е празен. Хвърляй го на земята. Не е необходимо. Да, може. Само пълен пълнител не можеш да празен може. Почваш от близка към далечна. Тази. Огледай ги мишените, когато си готова. Вие сте заложник на терористи. Успявате да се освободите и да намерите оръжието си наблизо. Защитете се. Седейки на стола, с ръце зад гърба, вързани с въже. Пистолета или оръжието е поставено на варела с пънчовина. Леко на стоп. Я пусни. Добре, идеално. All right. Ready. Stand by.